С предизвикателството за организиране и заснемане на онлайн коледен концерт се сблъскват преподаватели и ученици на Врачанското средно училище Отец Паисий. По традиция през месец декември училището по изкуства организира коледния концерт, на който възпитаниците от специалностите музика и хореография имат възможността да покажат таланта си, както и наученото през годината. Този път обаче на младите творци им се налага да създадат изкуство по време на пандемия. Отначало идеята беше да запиша само мои ученици, които са в специалност народно пеене, но и други колеги откликнаха и в концерта се събраха общо 14 изпълнения. В това число имаше рецитиране на стихотворение на детенце от втори клас, изпълнение на акордеон на различни деца, изпълнение на пиано няколко деца, както казах, народно пеене, имаше един танц. Целта на Герганов е била учениците да имат възможността да се докоснат до истинските емоции, когато са на сцена. Аз се радвам, че децата най-вече откликнаха на този замисъл, защото от тях дойдоха инициативи за как да се снима, как да бъде мизансцен, как да изглеждат. Не просто да е заснето и да се излъчи, а към всеки един от клиповете, които записаха, децата имаха като послание към своите съученици, което беше много мило, защото те самите си измислиха какво да кажат и как да кажат, и то прозвуча така искрено от тях към всички останали. И според мен това беше мотивацията, която те помежду си си отправят за дали има смисъл да се занимаваме с това нещо. И в крайна сметка оптимизма, че рано или късно тая параноя ще свърши и пак ще излязат на сцената и ще бъдат творците, които България има нужда. В условията на пандемия се оказва, че възпитаниците на едно такова училище изпитват абсолютно същите затруднения, каквито имат останалите творци в изкуството. Не може да кажем, че обучението онлайн за тези професии, за тези специалности е 100% полезно. В световен мащаб големи театри и големи изпълнители с много публика буквално фалирах. А пък ние като училище се опитваме всячески да убедиме и да мотивираме децата, че има смисъл в това. И има място за всички професии, стига това да бъде желанието на тези хора, които искат да се занимават с това. А коледният концерт ще бъде излъчен по RMTV на 1 януари от 18 часа и 30 минути. Пожелавам на всички вас най-вече здраве, любов и разбирателство. Нека всяко начало ви носи наслада и пътя, по който изминавате, да бъде смисъл на цялото щастие.